че трудно. И се пускам нарочно на крив, за да мога да се изкопава тук. О, светлина. Нарочно съм на креатив. Виждате графично на тук. Тук имаше цяла горика, вече отякох набързо с един огън. Сега да си оставя неща в някакъв сън. И първо да вършим тук местото ми, че не съм го довършил доста време. Вие не знаете какво е това. Ако гледате клиповете на Телтрит, знаете какво е това нещо. И аз смятам да... не, чакай, покритвам, да. Окей, сега да видим тук да се получи равно. Така и така. Да, правилно. Искам да видя докато излетим, ще излезем от това. Да, излиза се, значи бийкане ще стане верно. Тук виждате хеликоптерската ми площадка за хеликоптери. Сега искам да се оставя нещата в някакъв съндък, че ще се изпарят, те да се каже. И ще ви разведат, защото някои епизоди не съм ви развеждал из градчето си. Той много неща ми са на тук, някой трябва да изхвърлям вече. Боже. Аз имам място. Силктъч, оставям силктъч. Инфинити. Инфинити ще сложим на Naturals Power. Така. И оставим епълса, той е много важен. Ябълка. Той е ябълка. Оставяме тая. Май тук някъде напечено желязо, не? Оставяме желязото в печката. Окей, така. Тук има място някакво помидори. Не, вземаме той, вземаме клечки, така. Да оставим нещата си, че ми трябват. И дървото все пак. Така. Брадвичката си оставим и ние, трябва да се начитим. Пушки, сега. Хора, what? Аз айрани гости в печка. Искам пак да те попитам втори път нещо. Какво? Дали си изяви яденето? Битко, здравей, бе, то не съм. Да, изядал го. Ало? За какво ти е? Една работа знам. Той изключва и той ще намери. Що ме изключва? Защото намира от служебни. Така. Да не си хабибни. Битко, не знам дали се разбрал, но по телевизията казаха Трифон Иванов умрял. Да. Кой Трифон Иванов? Да, един футболист, национал. Чакай сега да питам какво ядахте. Още един път да кажеш. Ти стига за пънка! Питам аз. Няма да отговоря. Сутринта, Защото снимам клип. като станал сутринта, хванал се за ръцете И ядохме кюфенца. Какво? Зато има питаш тряса. Аз не искам да зная. Кой е той? Футболист, за който не искам да зная. Как и аз познам име? Да не е Зайл Иванов. Как му името маминка? Да не е Зайл Иванов. Може бе, то виж сега, долу в Реля Радка има ключ. Може да й позвониш, да й кажеш, дай ми ключа да отворя, да вляза и на връщане да й го оставиш. Те правят. Те правят. Извинете, ама ти си много шумни. Така са ми старите брони. Добре, ама... Сега, да ги наместим нещата. Да знаеш, че в Реля Радка има ключ. Кирка, брадва. Добре. Да държат тук. Добре, айде на вас. И лопатата така. В момента е малко гимнастика. Трифон Иванов, знаеш ли го? Знам го я. Фарш получилта сутрин. Чухаш по телевизия. Знам го, той е когато победиха в Америка играеш тогава, нали? Аз не познавам такъв Трифон Иванов и стига. И сега, дами и господа, ние се разхождаме тук и така. Смерти кръвники. Да знаете, вече ядосвам се. Людмил сте още кръвно имало. Ще си мерите, защото много е лошо. Ето на 50 години бил Трифон. Тук чуете едни глупости, които говорят. Нито боли, нито нищо. Какво ви пречи да си мерите кръвно? Ама не като са наедете да сте пили вино или ракия. Не тогава. О, як Преди той ще го място мерите. ти.
Сега аз смятам да почнем едно изкуствено езеро. И ти и Данчето, и двамата ще го мерите, дете имате да гледате. Трябва да бъдете здрави. Нищо, че имат високо кръвно, не ми пречи. Маминка ви тъй викаш. Аз се лекувам и живея за децата си. Сега свивам и отпускам мускули. Ето и упражнение. Тук сега правя за тези. Значи, този крак много трябва да го раздвижа, за да помага той. Сега тъй го свивам сега от коляното до тук. Правя свиване вътре. Той почна да се стяга. И броя до 5 и после до 10 броя като го отпусна. И на оня направих, сега правя на това. И като свърша тук, правя. Нека първо да направим. По същия начин свивам. Не, так да не чувате тия неща, но... Свиваш цялото дупи с извинение. Аз също го правих още първия път, като съм. Да знаете, той ще го чуят милиони хора, което си дрънкате. Да, той, което дрънкате сега, милиони хора ще го чуят. Данче, ял ли го? Не съм го питал. Ядох би! Какво яда? Имахме кюфтенца и таратор за обяд, изядох 2 таратора и едно кюфтенце. Самуил вика, че кюфтенцата не са били вкусни. А направо са много вкусни. Аз споделя, че не слушала, че съм така. Аз две купички взел. Таратор? Да. И Самуил. А ти той не ядеш чесън. Предния път, нали, Мария сложила, че съм таратора, тя казала, аз не ям такъв таратор. Нищо, тя ще ли направи друг? Не. Този път направих хубаво. Без чесън. Без. Гадна чест. Аз сега правя изкуствено езерце. Стяга се сега, добре. Аз по цял ден тук под гъбичката се правя упражнение. Така да съберем малко Сега пясък. ще направя 10, ще седна. Искам да те видя като сядаш. Аз тук събирам пясък да си работя по езерото. И дами и господа, този клип. След 3 минути смятам вече да приключим клипчето. Така. Така. Така, значи тук се... Давче, чакай като седна ще направя. Там документите и да седят, аз трябва да ги прегледам. Трябва да ги прегледам, да ги видя. Така. Да не се занимава още с това. Това костур сега и документи. Не, те са от болницата. Моите разни. Тя Мариела къде са, може някои работи, като дойде утре ще каже. Защото тя пребра багажа там. Така, сега тук. Гребена, той не ги знам къде отидаха, оттатък ли са. Той Време да ги добре. Той там на мивката го гледа. Тъй ли? Не, тя е голяма пенсета, малката че къде. Не Малката знам, не е заедно тук. с огледалцето. Той е на оранжево. Аз го знам Те къде. там стояха, ама ги няма там сега. Ето ги бе. Дай ми ги тук утре да се понаправя. Те с по колко постана? 20. По 20. Те е карта. Не, пяска си искам си По пяска. 20 ще се взема две. И калката ще сложа. Маминка, аз сега правя тук изкуствено езеро. Имам време да приключа клипа. Сега те ще ги сложиш къде бяха между елипсовидните чини. Бе. Така. И почти сме готови с седерцето. Портфолиото да виждаш някъде. Там някъде. Там е, там ръката ти къде е малко по-надолу.
тя. Сега ще намерим... Сама и свя. О, 10 минути. Добре, ще направим колкото трябва. И аз смятам да направим този клип, докато намерим Sugar Cane, който е много нужен. И така улиците. Русина съм радила на Людмил да ставам по-често. Тук трябва да изтрият тези неща, които те говорят. Да ми писнаха. Викам, Русица Стига, се милиони обадила хора си днеска на учат. Людмил да Може ставам после. по-често заради мозъка. Да. И да ми купите такива като топки, дето че да стискам така с ръцете си. Защото те нямат сила да се хващам там. Ама откъде да ми купите? Ще питам, аз ще питам колежката Таня. Тя каза, че на баща си купила такава топка, защото говорихме. Две ще ми вземете до мен. Хубаво ще я питам откъде ги взела. Така, тук има вечеря. Ще взема. Така. Къде сложих пари? Сложих ли тук? Къщата Не. ще шама. Бе, аз те още са вчеснаха. Къщата да я И като седне, Сега ставам. Ставам. Така. Радка ме подплаша да задържа парите до мене. Откъде Тарам, знаеш тарам, колко капе? там. Да, знам, трябва да се първите, нали? Сега. Момент. Аз съм се загледал в таблета, няма нищо да ми стане на мен. чакай малко лошото да се мине. То няма да ми мине докато не става. То тъй като не жадни става, не ми става. Като се надигна или както съм нависоко, пък като легна, тогава става. Ти стърлите няма се. Абе, май ще ги обоим. Кой ще ги сложи от Като легна, после ще ги обоим, че ми беше. То пък за нощия стане. Казах на Людмил да не идва този вечер. За какво се разхожда и той само за гимнастика, вашия изиграя сега. Той мисли, че ще ме дигнете на оноя. И аз мисля това да е за епизода. Ето ще го довършим в... кой епизод трябва да видя сега, кой епизод е той. И аз съм Джетро. Сега, Чакай малко бе, но съм тук. това трябва да седна. Първо. Аз съм Джетро. А вие сте мои табелки. Малко И ще трябва. хадиос му на ми. Тъй да си сложиш Да си ръката облека малко на бронята. гърба ми. На гърба ми малко ръката да си сложиш. Тъй. Малко тъй Така, да и седна. хадиос му на ми. Че аз знам, че ми се 15 минути. Ето, клип много дълъг бе. Тъй да